Фирма за почистване момичетата на Миранда взема 280 долара за почистването на 8 офиса. Каква е цената за почистването на един офис? Така, общата стойност е 280 долара за 8 офиса. Това са 280 долара. За всичките 8 офиса. 8 офиса, 280 долара. 8 офиса. Офиса. Можем да опростим този израз. Да видим дали и двете могат да се разделят на едно и също число. Това число изглежда се дели на 8. 200 се дели на 8 и останалото 80 се дели на 8 също. Така че нека да разделим числителя и знаменателя на 8. 8 се съдържа в 28 три пъти. 3 по 8 е 24. Изваждаме. Остава 4. 8 минус 4 е 4. Сваляме 0. 8 се съдържа в 40. Точно 5 пъти. 5 по 8 е 40. И нямаме остатък. Така че когато разделим 280 на 8, получаваме 35. И ако разделим 8 на 8, получаваме 1. Така че от тази обща стойност, след като се опрости изразът, се получават 35 долара за всеки един от 8 офиса което можем да запишем като 35 върху 1 долара за офис, което е съвсем същото нещо като 35 долара за офис. Долара за офис и сме готови. Това е цената на фирмата за почистване за един офис. 35 долара. Това е цената. За един офис 35 долара.